А той е доста надолу. А, надолу тече. Петьо, да? Ако има нещо, викай да спирам. Ами аз съм назад, карай спокойно, няма проблем. Абе, викай, аз ще чуя. И, аз не мога да викам много, имам проблем с викането, ама няма проблем. Добре, хубаво, айде. Това път ще внимавам малко повече. Добре, добре. Thank you.
Още малко става до това място, да знаеш. Да, той сега ще свърши, ще спори това да отпилите. Да. Тук е много готино. Тук сме, Петьо. Да, е, това е мястото. Да, има че? Камък. Да, аз го видях. Само да видя камерата. От, лека, бе. Тръгва. Да, записва. Ще действаме, нали? Окей. Айде. Опа, опа! Обаче тук спускат. Опа! Тук си е как? Да. Внимавай, че камъни има. Тук ще слеза аз. Те се затъркат предните спирачки, тя просто направо си цяло на триени. Да. Задната е няма никак. Точно така си, да. Тук Петьо не ми е удобно на мене. Добре. Просто искам да дали ще успея да го пусне. Се бава да спокойно.
сериозно. Тук нещо ма фанаш обед у мене. Не, че не мога. Тук няма смисъл. Тук се е сериозно вече. Да. Бре. А, аз ще мина отстрани тук. Избягвам на такива места, защото съм падал много на точно, но на такива съм падал. Да. Има следи. А? Предвита ли са така като гледам? Да. Ниско летящи обекти. НЛО. Да. Тук гледай направо камъните. Изровени. Да. А, бахте, то тук направо. Даунхил бе. Аз мислех, че не е чак толкова. То на видео никога не се вижда колко е. Точно, да. Пак изглежда равна пътека. Да. Разбрах. А, бати. Да се дръпна, ако трябва. Да. А? Да. Айде, Петю, идвай. Тук става по-добре. Мали. Буквално. Когато това ми трябва да се засмяна на пистичката гледа. Ами да. Ще отидеш, да. Защото то направо на люспа. Да. И в момента го чувам как стържи. Направо го чувам как стържи вече. Да. И аз го чувам. Бре. Тук става много кофти. Баси, какво нещо.
стъпка тук за технично минаване. Да, да, има. Има какво да се учиш. Точно, да. Яката. Чакай, че направо... Знаеш кой е гадно? Защо? А, тук е много опасно, бе. Даже някой е падал тук. Е, сега като дойдеш, ще видиш. То направо се вижда. Е, виж. Изляза от пътя. Да. Тук е събрал всичко тук. Да. То няма как, бе. То е много тясно там. Как ще е? Не, ми трябва да бъде изтървели за моят ред. Да. Как се е сървал с това? Това е било висока скорост. Точно тъй, да, с висока скорост. Така, тук още по-бива. Мале.
сървах линията аз. Не. Трябва да се връщам. А? Тук камънете става сериозно. Да. Полека. Вентото отклонение имаше едни скали. Бяха много интересни подпълна. Явно тук ги заобикаляме от долната страна. Да. Ето го асфалта долу. Ние сме близко. На клипа, дето ти го дадах, уния се объркаха надолу, поето и тръгнаха. Те обаче после се върнаха на тая пътика. Да. Тук интересно стана, бе. Не знам. Я чакай. Две пътеки се идвете, ще слазат на пътя, ти кажа, няма. Да. Няма много. Аз мисля, че е това. Глътка въздух, но ако чух, аз мога да подгледам навигацията, дали има пътя. Добре, окей. Пътеката. Тей ли? Една. А тя най-вероятно нази, която слиза отгоре, която предния път слизахме, би трябвало също тук някъде да слезе, може би е тя. Да. Тези ръкави ги нямат. Но и двете ще слезат на пътя, няма къде си. Така че харесваме едната. Да. Чай само да се сета. Аз го гледах целия клип.
Мисля, че от тук се спуснаха надолу, защото имаше по едно време и така едни дървета и те, и малко по-широко е те като тук. То само туише. Ти мога да гледаме теперь. Да. Те надолу. Надолу тя, да. Миначе е то. Ето ще ходи някой. Да. Дед вика ще се свързва с оная на бъчвата, дето и. То няма кое друго да е. Защото то нататък е бъчвата. Обаче е тук е много ме скефе, тази права така. Ще ти кажа, като цяло пътеката много ми хареса. Трудно е, но ми хареса. И на мене, да. Точно това, че е трудна, предизвикателна е. Точно. Но няма толкова каманак, не е. Примерно да. Бялата вода е дълга, камениста, обаче няма някакси... Няма тръпка, няма и предизвикателство няма там. Няма скорост. Да. Да, прекалено дълго е камъни, само и тропаш на едно място, но е също, да, като тази да. Е разнообразна. Точно. Унази е по крос кънтри нещо такова. Да. Пък той си направо ендуро тук. Камениста е там. Тук е даунхил ендуро. Яко, яко. Тук е смесена, има си технични участъци, сложни участъци. Да. Добра е. Много добра, наистина. Ами, ай, надолу. Ай. Вече сме на края, Петьо. Да, да. Ето и го помна на клипа, вече беше на края. О, да, същото като на клипа е. Тук е. Да. Бре. Тук е голяма шльокавица, бе. Мале, мале, мале. Внимавай! Вай, вай, вай! Аз освен от тука да мина. Вай! Жестоко! От дърната. А, да, те са много гадни. И камерата малко така се отмести. Петьо, беше яко. Супер беше. Яката пътечка. Добре. Здрасти.
Айде, Петя, чао!